Здравейте! Връщаме се от магазина. Да, се излязохме. Взех си борчвор, някакво мляко за пиене. В чантата на баба. Аз го спих. Аз си купих кола. Която също е в чантата на баба. Да. Сега ще ходим до магазина. Взех си сладолет. Тук от корема. Та ще ходим до магазина, че забравихме хляб да вземем. Буба! Целегарата ли трябва да ви чуи? Кой ще се пусти? Какво важно нещо? Някой си отделя пари за пътни! Дайте да видим тук кой има вие. Я дай да видим. Я гледайте малко. Добре. Тук нали беше да ходих 2,40, 1,5, 2,40. Той е богат. За да полееме трябва да стане и така. Стигнахме. Ето го.